Здравейте хора! Това е отново знаете кой. Ето го приятела ми, само той ще бъде днес с мен, защото сестра му не искаше, тя играеше на друга игра. Сайчета би я влесах! Сега днеска ще го покажа изненадата. Обърни се тъй без сайта. Чакай. Направи тъй тук на вратата, направи тъй. На вратата бе, не там. На вратата? Ама на вратата, на тази врата е тъй. Окей. Искаш ще убия сега. Искаш ще убия. Що го видя? Окей. Не, стой там, че има. Не бе, стой бе, върни се бе. Върни се, защото там няма ограда вече. Айде, ела сега, чакай. Не отваряй вратата, направи тъй до вратата. Айде. Долу. А пък тук до тази врата е тъй. Е тъй направи тъй. Окей. Ще. Сега я отвори. И отивай назадка. Отивай назадка. Назадка отивай бе. А сега се обърни. Ела да видиш какво още съм построил. Стой, в къщата не влизай още. Окей. Ела да видиш какво съм построил още. Ела виж какво съм направил сега. Ела не най-голямото, ела. Брат, откъде ги са тия оръжия? Аз... Тук даже тако съм направил да излизам и виж бе. Отстрани виж. Направих даже и тако да излизам и виж. Оу, окей. Айде, ела сега. Че тако садила. Ела сега да видиш къщата. Окей. И къде сложи сол? Надела. Надела бе. Идвай бе. Брат, що затвори? Вземи си една броня и по един меч, кирка и брадва. Другото е за Жанка. В съндъка бе. Не е то съндък бе. До мен е съндъка дето. До мен е дето. До мен е съндъка. Тук. Да. И айде друго ни вземай. Айде, слагай си те. Сега са майни малко от мене. Еш, така му ръче. Чакай бе. Аз знам как ще го направиш.